Сестра, то е крак расте. Чувстваш ли го? Алелуя. Видя ли го колко порасна? Алелуя. А? Видя ли колко порасна тоя крак? О, Санто, Санто. Знаеш ли го ти това нещо? Гледай, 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 гледай. Гледай колко порасна тоя крак, гледай. Сега другия започва да расте, гледай. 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 Стана по-дълъг. Виж ли го? Виж колко по-дълъг. Сега другия започва да расте. Какво става с твоите крака? Бог и сери, това момиче, брати и сестри. Помазание му е благодарение, защото аз бях така, така и разкъп. Алелуя! Двата крака бяха изравнени. Бог и сега прави чудеса между нас. Алелуя! Този духът не може в теле, но заповядвам в името на Исус. Нека да се молим, нека да затворим очи. Алелуя! О, Санто! Espíritu maligno, te mandamos en el nombre de Jesucristo fuera de ella, que la maldición será rota a través de la sangre de Jesucristo, toda maldición rota en el nombre de Jesús. Gracias, Señor. El fuego del Espíritu Santo sobre mí, el fuego del Espíritu Santo. Бога не мечта. А, изрезали се ребрата тук. Я? Кога си излезли? Е, кога излезли? Да се прибрал сега. Прибрал? Я майката да дойде тук. Ти майка ли си? Я да пипни да видиш има ли програма, че тя нещо нищо не мога да кажа. Да. Слава на Бога, Бог и сери това момиче! Ребрата вече са навътре. Слава на Бога! Какво да кажем сега, слава на Бога? Нещо стане с тебе, Ана, още малко ти нещо, още не си сигурна на мен в работа. Още не може да разберем какво става. В името на Исус, този дух на немощ, болест, този дух, който носи проклятието в твоя живот, заповядваме му в името на Исус. Излез от нея и не се връщи вече в нея. Ту е спирито. Е енфермедат. Fuera de ella en el nombre de Jesucristo. Gracias, Señor. ¿A qué está? ¿Qué se me hace? ¿Можешь ли вече да говориш? На български или на испански? Не. На испански не знаеш? Не. Я кажа на испански. Какво става с тебе? Карате се. Ребрата на испански, тя ще го каже. Дай ми спан на български тогава. Ребрата. Ребрата ти се отрега. Мими, я дела ти, че не е прилично. Ами аз снимам. Да. Майката да дойде. Майката, да пипне, че не е прилично да пипам аз тук. Майката ще каже най-добре. Коста? Аз ги усещих от първия път, но тя ми казва се, че не. И сега, там ли са? Тук са и ребрата, обаче преди бяха много излезнали. А сега вече не са излезнали. Слава на Бога! Gloria a ti, Padre Santo. Dios acaba de sanar esta niña, porque su
huesos estaban fuera de su sitio porque sus piernas estaban más cortas, pero ahora está bien, gloria a Dios, aleluya. Значи ти си майката на онова момиченце, дето, дето Господ му удължи краката, нали? Да. И какво стана сега с гръбнака? Той бил крив, така ли? И преди като се наведеше надолу и се виждаше буквата ЕСЕ. Така. И сега вече гръбначният стълб е прав. Гръбначният стълб е изправен. Изправен. А преди беше крив. Да. Значи не само удължаване на крака, а изправяне на гръбначен стълб. Изправяне на гръбначен стълб и ребрата и отпред бяха изпръкнали така напред. Сега вече са се наместили си на място. Слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Исус. Момичето, което беше с един крак, беше по-късно. Моля за внимание. Искам да ви кажа, че преди като се навеждаше при самите прегледи, при докторката я караше да се наведе, и гърба й беше на буквата ЕСЕ, т.е. гръбначният стълб. Сега благодаря на Бог, че след молитвата, като я накарах да се наведе, да видим дали гърба й продължава да е по същия начин, слава на Бога, Боряна вече е добре. Слава на Бога! Значи гръбнака вече не е на ЕСЕ, е прав. А ребрата? Ребрата са си на мястото. Преди беха извъркнали така напред, да плуската и чак стоеше малко по-повдигнато. Исус Христос върши чудеса и днешното ни обича. Амин. Слава да бъде на Господа Исуса. Благодаря много за това свидетелство. Богу и благословим.